за шампанско в събота вечерта, имаше в дома на една атрактивна гласовита дама, която продължи напред в гласът на България. 30-годишната Ами Опренова впечатли мъжката половина на журито, а и зрителите на BTV със своята версия на песента на The Jackson 5 I Want You Back. Освен ангелогласна певица, Ами е израснала в семейство на богослови. Женена е за грък, с когото са родители на 2-годишно момченце. За всички любопитни детайли от живота си ще ни разкаже самата тя, но преди това нека чуем как се справи в събота на сцената на Гласът на България. Избирам господин Лечев. Заповядай в моя отбор. Имаш място в него съвършенно заслужено свое си. Ами вече е при нас и е поредният участник от Гласът на България, който ни казва почти не си спомням. Изобщо. Толкова ли е силна емоцията? Много е силна емоцията и притеснението. Въпреки, че сме били на много различни сцени, тази сцена е нещо напълно различно. И по някакъв начин създава се едно напрежение. Знаеш, че имат всички тези камери, както е в момента. И си спомням, че сърцето ми беше така. Да. Може би, защото имах слушалки в ушите. Единственото, което чувах, беше сърцето ми, когато светлините паднаха. И не си спомням части от това представление, особено началото, докато Мастер Лечев не се обърна. Тогава ми стана по-спокойно. Но преди това не си спомням изобщо как съм го изпяла, какво съм изпяла. Един сладък сън. Да. Край на краищата. Да, след това си го припомних така с видеото, което беше в събота. Добре, защо избра? Имаше ли шампанско наистина? Ами не, нямаше шампанско, но имаше наистина доста радост, защото аз не очаквах, честно да ви кажа, не очаквах един човек да се обърне. Защо? Ами защото... Защо така предубедено? Защото аз се занимавам с нещо много по-различно от популярната поп-музика и не знаех как и журито, и българската сцена ще оцени това, което аз правя. Въпреки, че този педал е също нещо, което не съм правила много дълго време. Беше нещо ново за мен и никога, също много хора не знаят, че никога не съм пяла на живо в такава голяма зала с педала. Вече риска беше много-много голям нещо да се случи, което да е грешка или някой бутон да бъде натиснат в грешното време. Тъй, че това, че всичко мина както трябва и самото жури дори се обърна, беше много голяма изненада за мен. Ема не, страхотно пееш първо и второ, начинът по който поднасяш тази класическа вече песен на Jackson 5, просто много приятно да се слуша за ухото и за нас, зрителите, беше логично, че се обърне някой. Ами аз съм много благодарна, първо на цялото шоу и на всички зад кулисите, групата и музиканти, директори и продуцента, че ми разрешиха да изпея мой аранжимент, да изпея нещо, което аз съм създала и да покажа наистина на България какво обичам да създавам като музика. Не е просто пеене, а е също музициране. Дай да разберем сега, как е започнала да мечтае за създаването на всички тия неща и твоя път. Сега ти, интересно, ти си родена в Великобритания. Да, всъщност съм родена в Бристол. Моите родители са тогава учили богословие 4-5 години в Бристол и Лондон. След това завърнах тука, учих музикалното училище и реших, че е време да се върна обратно там, за да уча отново музика. И се върнах в Бирмингъм и след това в Лондон бях много дълго време. А сега си къде? Сега съм, не бих казала между двете страни, повече сме тук. Моят съпруг реши, че е добра идея и аз го подкрепям в това, да пробваме малко живота тук. Беше и също в средата на пандемията. Труден момент, имахме новородено бебе и някак си така ни завъртя живота. Не оставихме работата там, но се върнахме тук. И някак си България ми се видя различна, в различна светлина след 10 години. Какво по-различно ти се видя? Ами, много неща са се променили към хубаво.
Много хора като мен се завърнали тук, изграждат невероятни бизнеси и много идейни проекти, които и мен ме запалиха, че може би има някакъв шанс и аз да бъда човек, който да реализира своята кариера и в България. А мъжът ти с какво се занимава? Мъжът ми изобщо не се занимава с артистични и музикални неща. Той изкарва парите, така се каже, в семейството. Това му е професия. Не, той е програмист. Занимава се с компютри. И това е хубаво, защото работи от къщи и можем наистина да градиме семейство заедно. Как се запознахте човека? Да, това е смешната история. Аз се заключих от къщата си. Бях в Лондон тогава. И нямах... Виждах си ключовете през прозореца, а нямаше как да отворя вратата. Всичките ми съквартиранти ги нямаше. И какво да прави едно момиче, което няма батерия на телефона в Лондон? Почнах да чукам по вратите. Но едно нещо, което знаете, може би знаете вече за лондончани и англичани, не са много приятелски настроени и заредат телефона, като не те познават. Но тези, които бяха, беше гръцката къща от другата страна на моята улица. Нашите хора. И да, и аз запознах се с сестра му. Се заключила вкъщи, пък стигаш до другата къща, за да си изредиш телефона. Ами те живее точно срещу мене, къщата на баба му. Тя отвън се заключи. И аз се заключих отвън. Вече се върнах от работа. Тя ще вика, че гледа през прозореца. Гледа през прозореца, защото в Англия някои врати се заключат без не ти трябва ключ. Просто се затваря. Тоест не ми трябваше ключ. И попадна на нашите хора, гърците. Да, и те. Ползвали на Николао Ситирис. Да, специални. И те така се зарадваха да ми помогнат. И ми заредих телефона, успях да отида да си взема ключ от друг приятел, но останахме много добри приятелки с сестра му, всъщност. И аз не познавах Крис чак 2 години, след като вече бяхме най-добри приятелки с сестра му. Ти се запозна с бъдещия си, нали? Да. И аз на шега малко казах, нали, така, много хора около тебе, тя се казва Елена. Много хора около тебе, Елена, нали, се жена, така, хубави гръцки семейства, аз обичам гърците, няма ли някой братовчет, брат? И на шега го казах, в смисъл не съм била сериозна, но следващия концерт изнъж се появява един брат, който не беше толкова зле. И някак си с него се приделихме и много бързо започнахме връзка, но интересното беше, че аз вече познавах семейството, познавах всички Лели, да, Линчевци. Те вече ме наричаха тяхната втора дъщеря. Ние, понеже казахме, споменахме, нали, Богослов, вашите са хора на вярата и то, да, и то такива крайни хора на вярата. Ти си отглеждана в такава среда, нали? Не бих казала чак крайни. Бих казала... Предполагам, че са хора, които следват... Кажи ли колко се отразило, да, наистина? Да. На начина, по който си израснал и на ценностите, които споделяш, това, че родителите ти са богослови. Именно. Да, вярата беше винаги и е център на нашия живот. И виждам твоята тениска, много ми харесва. I have plans this weekend. И моите plans usually бяха неделя сутрин, сме на църква и пееме Господ. И някак си тази вяра беше закоренена в мене. Но дойде един момент, в който, когато заминах обратно в Англия да уча, се отделих от вярата. Реших, че не ми трябва да ходя всяка неделя на църква, не ми трябва, не знам кой е Бог, не ми трябва да съм толкова активна, но някакси се случиха много различни неща, включително депресия, включително трудности в университета, които много бързо ме завъртяха обратно в това да търся собствената си вяра и да търся истинското значение на това да имаш някакво взаимоотношение с този Бог, който, нали, познаваме или не познаваме като личност. И за мен това беше много важно, някакси момента, в който вярата стана моя, собствена. И изведнъж всичко, което знаех, беше все едно отворено за първи път пред мен. И знанията за това кой е Бог станаха много лични. И сега ми е по-лесно да говоря за вярата, защото е малко като една шоколадова торта. Тя е жестока шоколадова торта. Страхотна. Искам и ти да я опиташ. Да, и става някакси наистина вече по-достъпно за това да говорим за не, като нещо толкова сакрално и мистично, нещо, което е в край на краищата част от нашето ежедневие. Да разговаряме с този или онзи човек и да се уповаваме на него. А сега ще можем ли да опитаме на живо от твоята музика? Да, разбира се, аз имам всъщност един бърз поздрав за Любо, защото той така мило се опита да ме спечели да бъда в неговия отбор, но аз избрах Лечев, не че ще да има грешен. Да, избирам ради поздрава за Любо и за всички наши зрители, ние да им кажем какво могат да очакват от нас утре. Утре ще празнуваме утре, уважаеми зрители, рожден ден с футболната легенда Джони Велинов. Утре също така е световният ден на учителя и ще ви срещнем с една дама, за която преподаването е мисия. А в поредицата Кухня в куфар ще пътуваме с влак до Истанбул, за да опитаме тънки азиатски мезета. А сега Ами. Без теб я няма любовта,
Няма слънце и луна, щом не си до мен, няма нощ и ден без теб. Я няма любовта. Няма слънце и луна, щом не си до мен, няма нощ и ден без теб. Я няма любовта. Няма слънце и луна, щом не си до мен, няма нощ и ден без теб. Я няма любовта. Няма слънце и луна, щом не си до мен, няма нощ и ден без теб. Я няма любовта. Е, браво, страхотно е! Благодарим ти, пожелаваме ти успех! Да, това е слопедала, с гости по-рано. Много яко, браво! Добре се разбирате, слопедала. Поздрави в къщи! Благодаря много за поканата. А вие останете с обедната емисия новини на BTV. Желаем ви спокоен ден!